Виждаш ли това златно колие? Тежи много. Ако си свършиш работата, ще ти дам и него, освен парите. Ама... Че как няма да ти намеря снаха? Да не би момите в Раджастан да са избрели? До 13 дни ще има сватба. Другото зависи от Бог. Ало? Здравейте, обажда се Анкур Котари. Познавате ли господин Лал? Той ми даде вашия номер. Каза ми, че вие уреждате сватби. Да, уреждам. Кажете. Ами, аз имам сестра. Става дума за сестра ми. Искам да говорим за нея. Трябва да й намерим съпруг. Ами, може ли да се видим днес? Да. Ще ми дадете ли адреса си? Записвате ли? Номер 34. На 16-та улица. Рампур? Да. Веднага идвам. Кисна, правиш грешка. Първо си свърши тази работа. Госпожа, обадиха се от дома на мома. Кой знае, може и да става за сурач. Нека я видя. Защо не? Защо го правиш, Анкур? Сандия отказва да се омъжи. Защо го правиш? Кажи ми. Ти как мислиш?